Колеги, Димитър Димитров пред вас след победата на Берое над Локомотив. Господин Димитров, честа победа, е първо коментарът за добро човек. Мисля, че е заслужена победа на фона на показаното, на поведението, което показа нашия отбор, особено при спорта по време. Изключително силно първо по време. Второто по време, като че ли свалихме малко нивото, искахме да затворим матча, въпреки че не бяха такива указанията. Но като цяло смятам, че наистина заслужавахме този матч. Така модела, това, което показахме първото по време, ми е желанието да показваме така по-голямо постоянство и да показваме такава игра. Смятам, че имаме така резерви, които трябва още да реализираме. Продължава ли се полека-лека вида на Берое до този, който искате да виждате? Ами това, което показаха първото по време, да. Ако успеем да се доближим до това, което играхме, смятам, че се доближава до модела. Имаше две спорни ситуации първото по време. Каже и коментирате. Аз мисля, че не бяха само две спорни ситуации. Всичко спорно беше в едната посока, не за нас, разбира се. Но не искам да го коментирам всичко, защото съм много нервиран и досен от това, което видях днес. Много стабилна игра в дефанзивен план. Няма как да не ви радва срещу една от най-силните атаки в първа лига. Да, радва ми, разбира се, но исках малко по-силен контрол на топката при второто по време и да търсим така да възможности за контратака да ги реализираме. Имаше така брак в подаването и това като че ли не можахме да доразвием самите атаки, но има и такива матчи. Моментата, адаптацията на новите футболисти, рано е все още, на 2-3 матча са буквално, но все пак. Да, те още не са познати, ето има една дума, но въпреки това доволен съм, няма как да не съм доволен. Виждате, от чужденците вкараха 4 човека, 4 гола до сега от резервните 6. Няма как да не съм доволен, те се стараят, млади момчета са, смятам, че имат бъдеще, надявам се да го реализират.